Ало, здрасти, как си? Здрасти. Добре, не можа да ти дигна, тък му излязох от една среща, какво става? Добре. Да, тук по работа малко. Заключи колата, брато. Колко че си готова? Към 6. Да ти пратя момчето да те вземе. О, момче. Да. Знаеш, като си с мен не можеш да се притеснеш за нищо. Да, съм. Да. Ей, то па жена му има рожден ден. Той не само ми е приятел, той не само съм му шеф, му ми е приятел. Нали няма проблем? Да, няма проблем. Бах ти стъпата путка. Ча. Питаш ли ма сега, брат, питаш ли ма сега? Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, питай ма сега. Питаш ли ма сега, брат, питаш ли ма сега? Питаш ли ма сега, брат, питай ма сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Ай на купон, да те заведа. Работя с микрофон, имам имидж на звезда. Играя го газар, ма тогава бях града. Тя поръча пириньон, питай ма сега. Викам не дей, ела се разходим. Мали тия кръчми, ще вземем се отровим. Не че е проблем, обстановката е гадна. Кола обяснявам, че ситуацията е гладна. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Чуя се вече, фо да я въртя. Викам ай направо, да воем тъй ба. Тя ме вика чакай, ама как така? Нали ми обеща, че ще пим до сутринта. Аз си викам да бе, сега ще ти обясня. Имам 10 000 евро на края на града. Закарах я до там и познай какво стана. Питаш ли ма сега, питай ма и сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега. Питаш ли ма сега, брат, не дей ма пита сега.